Ще ви прочета един разказ на една момиче от Пловдив, но няма да кажа името сега, нали? По-късно. Знаете, че така ще стане. Какво да ви кажа? Някои събития могат да се предвидят. Примерно, ако всеки път, когато пресичате улицата с твоя възлюбен, ти го подръпваш да не бърза и го призоваваш да се оглежда, той си прави оглушки и се мисли за експерт по пресичане на градски улици с твърде натоварен трафик. Вероятността рано или късно да го блъсне кола, тир, трактор или каквото и да е друго МПС е твърде голяма. И точно това се случи тази сутрин. Сега няма да коментирам дали вината е изцяло негова или до някъде на русата госпожица, която шофираше с GSM в ръка и връхлетя върху Дамян на пешеходна пътека. Това в случая не е толкова съществено. Всъщност споменавам го, за да разберете как се озовахме в реанимацията. Той като пациент, а аз като придружител, тъй като винаги благоразумно вървя след него и пресичам много внимателно. И така, вкарват го него в отделението, а една властна сестра, имам чувство, че всички медицински сестри гледат порнофилми и оттам си вадят заключението, че трябва да се държат грубо и да командват, ми пресича пътя и ми заповядва да седя мирно и да чакам. Минава един час неведение, после пристига някакъв доктор и ми обяснява, че се налага тежка и скъпа операция. Преравям джобовете си и събирам наличните 28 лева и 36 стотинки. Подавам му ги, а той ме гледа, сякаш му предлагам отвара от тату. Не знае ли, че още има 4 дена до заплата? Трябва 6000 за операцията, казва той, плюс 300 лева за анестезиолога, 5-600 за избор на екип, 200 за професора и каквото ви се откъсне от сърцето за обслужващия персонал. Но не по-малко от 50 на човек, че ще се обидят. Майко мила, като ми гледа износените обувки, приличам ли му на милионерска съпруга на този доктор? Добрата новина е, че не трябва да плащате веднага, успокояваме доктор. Сега само ще подпишете една бланка и до един месец трябва да внесете сумата. Слава Тебе, Господи! Нека спасят сега моето било мъжленце, а до един месец може да спечелим от тотото или да духнем зад граница. Само да е жив. Подписвам документа и продължавам да чакам. След още към час и половина напрегнато ходене из коридора, виждам някаква санитарка да върви към мен. Твоечки ли докараха от тебе, пита тя. Ела да ти покажа къде ще лежи след операцията. Тръгвам след нея, като непрекъснато поглеждам назад да не би да ме извикат. Чаршафи носиш ли? Пита свойски санитарката. Еми не, аз не знаех, съмънквам, аз се изпотявам. Абе, вие все не знаете, тросва се санитарката. Сигурно и чаша, и лазича, и нищо не носиш. Еми аз после опитвам се да обясня аз. Няма после, всичко трябва да е наред. Като го докарат човека, няма и за това да се притеснява. Дай 50 лева и ще оправя. Изваждам сумата, която е в джобовете ми и я предлагам. Тя мъченически изпъшква, прибира в някакви много потайни джобчета и изважда едни кърпени чаршафи, които не стигат до края на леглото, но поне изглеждат чисти. Айде от мен да мине, потупва мелелката. После ще ми доплатиш. В това време в стаята се втурва властната сестра. Ама къде ходите? Как може такова нещо? На нас ни трябва кръв. За малко да й кажа, че не се очудвам с този вампирски вид, какво друго да й трябва. Обаче събирам сили и казвам, аз съм нулева положителна, мога да дам на всички. Еми ще давате! Бързо, че е спешно. И с маршова стъпка тръгва напред, а аз потичвам след нея. Показва ми кошетката в една стаечка и ми нарежда да легна. Изпълнявам заповедта с известен страх, защото от този върколак всичко може да се очаква. Тя ми забива с принцовката и започва съсредоточено да ме източва. Като взима колкото е решила, тръгва на някъде и заповядва да лежа и после да хапна нещо или да пия едно кафе. Ама с какви пари, нали вече ми ги прибраха? Както и да е, лежа около 5 минути, пристига някакъв доктор, когато виждам за първи път. Изправя се бавно и леко ми притъмнява пред очите. Вие защо не сте пред операционната? Пита докторът. И без да чака отговор, заявява. Спешно ни трябва сърце. Обадете се на познати или си купете, но до 2 часа трябва да имаме здраво сърце. Аз първо пребледнявам, после се изпотявам, чувствам как мозъка ми ще се блокира, търсейки решение. Някой да беше казал, че от всяко положение има поне 2 изхода. И аз намирам изход. Разтварям блузата си, ровя с пръсти между ребрата, дълбая усърдно, правя достатъчно широк отвор и го напипвам.
Сърцето ми е топло, ритъмът е леко ускорен, но това ще се оправи. Тук са докторите, те знаят как. Откъсвам го и го подавам на доктора, който е леко слисан, но пък е виждал какво ли не. Ще има още една любопитна история за разказване. В това време задъхано връхлит от първия доктор и казва: няма нужда от сърце, защото не разполагаме с кардиовазо. Не знам какъв си серум. Това е положението, направихме всичко. От шока не мога да реагирам по никакъв начин. Не дишам и не мигам. В ума ми се върти само една мисъл. Знаех си, че така ще стане, знаех си, че така ще стане, знаех си. Вратата на отделението се отваря бавно и оттам излиза Дамян. Не мога да разбера това духът му ли е или някаква шега. Или виждам призраци явно, ниското кръвно и липсата на сърце започват да ми се отразяват. Доктор, аз да се вървя ли? Пита Дамян и ми се усмихва. Да, ако се чувствате добре, свободен сте да се приберете. Ехографът не показва отклонения, заявява докторът, все още държейки сърцето ми. Ами, нали той ми казахте? Опитам се да формулирам някаква мисъл. А вие той ли, господин, чакахте, повдига вежди докторът? Станало е недоразумение. Явно нервната ми система не издържа на такива натоварвания и централният ми бушон изключва. Събуждам се в болнична стая, санитарката е сложила ръце на кръста и казва: видя ли, че винаги трябва да носиш чаршафи? А Дамян се ухиля над нея и подава обувките. Благодаря ви. Сега вече, Емил,